социални работници към Барка, Нидерландия. От 2012 година помагаме на българи и други европейски граждани, които пристигат да работят в Нидерландия. Следващите 5 минути ще чуете 3 неща. Най-честите трудности, какво да направите предварително и как Барка може да ви помогне. Топ 10 най-често срещаните трудности на българските мигранти в Нидерландия. Озовали се на улицата, уволнени от посредник и веднага изгонени от служебното общежитие понякога посред нощ. Имате права и можете да ги потърсите с помощта на нашата организация. Без регистрационен BSN номер. Вие не фигурирате в системата на Нидерландия, нямате достъп до личен лекар и до социални услуги. Допирайте се до работодателя си относно вашата регистрация. Ако работите без този номер, значи работите нелегално. Липса на здравна застраховка води до глоба и нямате достъп до здравеопазване. Допитайте се също до работодателя си какъв ви е застрахователният статус. Некоректни удръжки по фишовете за заплата, като например такси за транспорт, наем и администрация, които поглъщат половината от минималната ви заплата. При неясност има фондации като нашата, които могат да ви консултират безплатно. Договор само на нидерландски език. По закон, работодателят е задължен да ви предостави договор на български език. Изискайте такъв. Работодателя е често наемодателя. Ако изгубите работата си, често губите директно и покриво на правата си. Постарайте се да имате алтернатива за завръщане и винаги може да се свържете с нашата фондация. Небезопасна работа. Тежък труд, без каска, ръкавици, обувки може да доведе до сериозен риск от телесни повреди. Изисквайте предпазни мерки. Дългове към работодателя. Пари за път и такса към агенцията или за наем създава финансова зависимост. В тази държава няма безплатни неща. Бърнаут и психичен стрес, дълги смени, изолация и нереалистични очаквания. Познавайте и търсете правата си. Не оставайте да ви мачкат. Администрация в Нидерландия. Пазете се от хора, които искат пари за административни дейности или реклами в Facebook. Посъветвайте се с нас. Всички наши услуги са безплатни. Какво да направите още преди да тръгнете? Извадете се европейска синя здравна карта, която ви дава достъп до спешна помощ в Европа. Подгответе и снимайте паспорта си, акт за раждане и всички договори и документи. Изисквайте предварителен трудов договор и адрес за регистрация. Проверете снимки от жилището, което ви обещават по интернет. След пристигане тук, регистрирайте адрес в общината, където живеете, получавате BSN регистрационен номер. Открийте банкова сметка, не получавайте пари в брой. Сключете си здравна застраховка и питайте агенцията по трудова заетост дали изключват такава. Винаги се консултирайте с вашия работодател относно тези важни въпроси. Застраховка, BSN и така нататък. Изисквайте фиш всеки месец и проверявайте дали часовете ви съвпадат с договора. Никога не подписвайте хартии, които не разбирайте. Използвайте безплатен превод в Google Translate или попитайте служител на Барка. Записвайте работни инциденти, пазете снимки и свидетели, нужни евентуално при дело. При проблеми или ориентировачно, незабавно се свържете с нас. Ние ще ви посъветваме как да постъпите по-нататък. Често нещата са свързани с крайни срокове и те не бива да се изпускат. Ние ще ви насочим към правилната институция. Как Барка помага? Помощ при всички теми, свързани с живота, работата и здравеопазването в Нидерландия. Проверка на трудови договори и договори за наем. Помощ при регистрация в общината за получаване на BSN регистрация и заявление за здравна застраховка и помощите, които ви се полагат. Помощ при контакт с юристи, доктори и други по преценка на социалния работник. Организиране на безплатно завръщане в България, ако планът в Нидерландия не проработи. Накратко, планирайте, пазете документите си, изисквайте фишовете си и се интересувайте за здравната си застраховка. При проблем не чакайте. За всичко има срокове. Обадете ни се или ни изпратете имейл. Ние сме тук, за да защитим правата ви и да ви помогнем в трудни ситуации. Но за съжаление не можем да помогнем с квартира или работа. Ако желаете да изградите сигурен и безопасен живот в Нидерландия и да знаете правата и задълженията си, ние сме на среща. Благодарим ви за вниманието и поздрави от всички нас в Барка, Нидерландия.